Хурдалан. Хургием, брат. Кой това? Ама много знае, аз се сударя там. Митко Келеша къде е? Митко. А, не го знае. Познаваш ли го? Не го познавам. Върти ли той телефонни измами, прави? А? Правят ли телефонни измами? Не, не, не. Никой? Никой. Какво работи? Какво работи? Ами има магазин работи. Хранителен магазин. Той знае. Димитър. Телефон обича ли да говори? Не. Мария, снимайте убийците, дето ги убиват и крадат. А измамите? Измамите, какви измами? Ти много знаеш, ти как мен.